Уважаеми колеги от Българската CFA асоциация, уважаеми представители на български инвестиционни посредници, управляващи дружества, пенсионни фондове, представители на медиите. За мен е голямо удоволствие да участвам в тази конференция по толкова сериозна тема, която напоследък е доста широко обсъждана в обществото. Презентацията ми ще коментира работата на частните пенсионни фондове на втория стълб в сравнение с първия стълб и също така ще се опитам да оборя някои митове и критики, които според мен са незаслужени към частните пенсионни фондове. Най-напред, преди да говоря за България, няколко думи за други държави, които съм имал честта да живея на времето. Япония има вероятно най-богатите пенсионери в света. Напълно е възможно средните депозити и изобщо финансово богатство на средния японец да са около 2 милиона долара. Тоест те са доста богати хора, но представете си, те са постигнали това без да имат държавни пенсии. Просто в тяхната държава, държавата е решила, че няма да се грижи за пенсионното осигуряване на своите граждани и ги стимулира да спестяват много, да инвестират, да печелят и по този начин да осигурят своите старини. Когато бях млад инвестиционен банкер през 90-те години в Великобритания, се отказах от държавна пенсия, тогава имах такава възможност, в полза на два частни фонда. И хората в тази зала знаят защо. Тоест, хората, които разбираме от инвестиции, от финансовата система, от бюджет, преценяваме, че човек е по-добре да разчита повече на себе си, да вярва в собствените си възможности, в собствените спестявания, инвестиции, отколкото да избира съзнателно да участва в солидарна система. В България, разбира се, нямаме такъв избор. Така наречените pay-as-you-go системи или държавните системи за пенсии в Европа са били ефективни, когато, особено след Втората световна война, когато населението е растяло и е било младо, когато икономиките са нараствали бързо, държавите са имали нисък дълг, така че политиците са можели да правят екстравагантни ходове, да вдигат пенсиите и дълга още е бил по-малък и продължителността на живота на хората е била по-ниска тогава. Днес обаче нито едно от тези неща не е вярно, а точно обратните са верни и всъщност пенсионните системи в Европа са прекалено щедри в почти всички държави, особено в държави като Гърция, Италия и други. И самите щедри пенсионни или социални системи са най-голямата заплаха пред съответните нации в Европа за 21 век. Има някои предимства на солидарната система. Това е първия стълб в България и нарочно съм ги сложил в кавички. Печелят тези хора за сметка на другите и за сметка на държавния бюджет, които не работят много и се пенсионират рано. Не се осигуряват на висок доход или на действителния доход, който получават, измамват, че получават доста по-нисък доход. Работодателят не внася осигуровките, само ги начислява. Тогава в НОИ не постъпва нищо, но пенсията си върви. Също така хората не се интересуват от теми за справедливост, финансова стабилност, да гледат просто да прецакат системата, да получат по-голяма пенсия и нищо друго не ги интересува. Също така печелят такива пенсионери, когато политиците постоянно и все повече субсидират първия стълб с милиарди от държавния бюджет, т.е. това са парите на останалите граждани. Не печелят от първия стълб хора, които имат дълъг стаж, имат висок осигурителен доход и които са свикнали да разчитат предимно на себе си. Какво се случва с първия стълб? Това е държавната пенсия. Теоретично пенсиите трябва да растат всяка година според така нареченото златно швейцарско правило, което е половината от темпа на инфлацията и половината от ръста на осигурителния доход. Това е логично. Т.е. ако в държавата има инфлация, пенсиите трябва да растат, за да я компенсират. Ако в държавата доходите на хората се увеличават, пенсиите трябва да се увеличават. Добре. Обаче какво се получава на практика? Политиците редовно, постоянно изкривяват системата, винаги в посока нагоре. Те или решават да повишат всички пенсии с повече отколкото трябва, не според златното швейцарско правило, а понякога в пъти повече, с което образуват все по-голям дефицит в НОИ и в държавния бюджет. Или говорят за преизчисляване на старите пенсии,
което означава хората, които са се пенсионирали отдавна, тогава доходите са били ниски, осигуровките са били ниски, логично и пенсиите са били по-ниски. Дайте сега и тях да ги увеличим до нивото на днешните пенсии, което също така образува огромен дефицит в НОИ. И напоследък това, което се получава още по-често, е изпреварващо повишават не кое да е, точно минималната пенсия. И през 2021 година стигаме до ситуация, в която почти половината пенсионери получават еднаква пенсия на минимума, който е бил изкуствено вдигнат през последните години и е много по-висока пенсия от това, което им се полага според осигуровките, които са внасяли. Не казвам, че пенсиите са високи. Нали, пенсиите им много пъти да се увеличат, пак ще бъдат по-ниски от германските, очевидно. Но въпросът е, че тези хора са внасяли много по-малко осигуровки, но изкуствено им е вдигната пенсията до все по-висок минимум всяка година. Също така политиците задържат изкуствено максимума, макар че на времето той е бил задържан много, сега е по-малко задържан, което означава, че много от хората, които са се осигурявали на висок доход, след това не получават пълната си пенсия. На този слайд, на тази графика се вижда как се е променяла през последните 20 години средната пенсия, минималната и максималната пенсия. Ако някой си мисли, че в България хората стават все по-бедни и доходите им стават все по-ниски, това не е вярно. Виждаме, че за 20 години средната пенсия се е увеличила над 5 пъти, близо 6 пъти. Минималната пенсия се е вдигнала над 6 пъти. Не казвам, че са достатъчно високи, но ако някой се сърди на тези нива на пенсиите, да си помисли какви неща са станали преди 1997 година, а не след нея. Сега бих опитал да развенчая няколко мита или няколко критики, които напоследък стават все по-чести към втория стълб, към частните пенсионни фондове. Критиците казват, че втората пенсия е по-ниска или по-лоша от първата, т.е. двете пенсии са по-малко от една. За хората, които не разбират за какво става дума, ще обясня. Ако критиците казват, че ако нямаше втори стълб и всички бяхме внасяли само пари в НОИ, пенсията на хората, които се пенсионират сега, щеше да е по-висока. Обаче това е несправедливо сравнение и сравняваме несравними неща. Ако беше футбол, матчът все едно да започва с 5-0 за единия отбор и след това да има футбол. Т.е. да видим кой ще победи. В повечето случаи, разбира се, побеждава този, който е имал 5 гола аванс. Защо 5 гола? Защото дефицита след малко ще ви покажа на НОИ вече е над 5, близо 6 милиарда лева. Моят коментар е, че изобщо не може да се сравнява първата с втората пенсия. Както казахме вече, пенсиите в първия стълб растат не според златното швейцарско правило, а много повече. Приблизително те са 2 пъти по-високи от това, което трябваше да бъдат без субсидия от бюджета. Имаше години, по мои спомени, това са годините от 2009 предишната криза до 2013, когато пенсиите в НОИ бяха замразени за 3-4 години, докато частните пенсионни фондове имаха доста добра доходност през тези години и тогава на никого не му идваше на ум да сравнява двата стълба, защото втората пенсия печелеше състезанието и ако тогава човек трябваше да избира, всъщност втората пенсия беше доста по-изгодна. Ето на тази графика се вижда как се е променял дефицита на НОИ през годините. През първата половина на миналото десетилетие, от 2000 до 2005 година, виждаме, че дефицита в НОИ е бил доста по-малък, около 10 пъти по-малък от сегашния. И тогава той беше няколко стотин милиона лева и хората, които бяхме тогава в управлението, смятахме, че това е достатъчно голям проблем, че има цели няколко стотин милиона лева годишен дефицит. Нещата започнаха да се изтърват първо през 2006 година с следващото правителство, после кризата преди кризата и след кризата 2009-2010 година, след което последваха малко стабилни години. В продължение на почти цяло десетилетие дефицита в НОИ се колебаеше около 4 милиарда лева и имаше известно задържане. В това време икономиката растеше. Тоест това бяха успешни години за пенсионната система в сравнение с примерно 2010. Обаче нещата се променят в стремглаво надолу сега, покрай новата криза
и покрай новия популизъм, който се развихре в България, пък и не само в България. Само за 2 години, от 2019 до 2021, дефицита в НОИ се увеличава с нови 2 милиарда лева. И ако някой не може да си представи за какви пари става дума за субсидии на първия стълб, за 2 десетилетия общите дефицити са достигнали над 64 милиарда лева. Тоест това е колосална сума. Ако с тази сума някой беше субсидирал втория стълб, сега там пенсиите щяха да бъдат примерно 5 пъти по-големи. Това е една подобна графика, на която отново с червено се виждат дефицитите със знак минус, със знак плюс. Черните колонки, високите, са общата сума за пенсии, които се плащат в България. За 2021 година те ще бъдат над 12 милиарда лева. При положение, че 2019 са 9 и нещо. Сивата, средната по големина колонка показва колко щяха да бъдат сумите за пенсия, ако нямаше дефицит в НОИ. Тоест, колкото социални осигуровки сме събрали, толкова пенсии сме платили. Виждаме, че след 2009 година нещата стават драматични и над половината от сумата за пенсии се финансира с дефицит в НОИ, или пенсията ще да бъде 2 пъти по-малка, ако никой не я субсидираше. Сега минавам на втория мит. Критиците казват, изненадващо за мен, доходността на частните пенсионни фондове е по-ниска от ръста на осигурителния доход. Това може да е вярно, може да не е вярно, но методологически е изключително погрешно, защото се сравняват неща, които не могат да бъдат сравнявани. Каква е доходността на постигната от пенсионните фондове е съвсем отделен въпрос. Те трябва да се сравнява с пазарите на акции, с пазарите на облигации, с банковите депозити и така нататък. Докато какъв е ръста на осигурителния доход зависи повече от ръста на икономиката и ръста на доходите в страната. И всъщност в България доходите растат много бързо от 1997 година насам. Всъщност доста изключително бързо. В Европа сме, предполагам, една от двете държави с най-висок ръст на доходите за 20-23 години. Ако доходите в България растат още по-бързо, примерно в някоя отлична година заплатите скочат с 30%, кажете ми как инвеститори, примерно пенсионни фондове или други инвеститори, да постигнат доходност от 30%, за да изпреварят ръста на осигурителния доход. Това е изключително невъзможно. Всъщност, моя отговор е, че истината по този въпрос е съвсем различна. Първо, осигурителният доход си расте и той расте по сходен начин в първия и във втория стълб, защото вноските в двата стълба растат горе-долу пропорционално. Обаче, в втория стълб, в частните пенсионни фондове има доходност, а в НОИ няма никаква доходност. Там няма инвестиции, няма и пари. Това повечето хора не го разбират. В НОИ всъщност пари няма. Парите се вземат и моментално се разпределят към текущите пенсионери. И никакво натрупване няма, докато в частните пенсионни фондове вече гоним 17 милиарда лева пари тази година. По същия начин критиците можеше да изберат да сравняват доходността на втория стълб с примерно с глобалното затопляне или с резултатите на националния отбор по футбол. Тези неща просто нямат нищо общо. Но в това сравнение, отново казвам, частните пенсионни фондове печелят, защото в тях има доходност, а в НОИ няма. Виждате как е растял през годините средния месечен осигурителен доход. Бил е 200 и няколко лева през 2001 година и ще бъде 1100 и няколко лева следващата година. Ръст е около 4,6 пъти за този период. Третия мит или друга критика, несправедлива към частните пенсионни фондове, е, че доходността там не успявала да компенсира инфлацията. Тоест човек, ако е инвестирал във втория стълб, всъщност се загубил част от парите си. Това не е вярно. Първо да видим дали изобщо такава методика на сравнение е справедлива. Според мен не е справедлива и съм дал 5 причини за това. В залата има много високо квалифицирани финансисти, работещи в много от най-добрите институции в държавата и те много добре разбират какво имам предвид. Първо, критиците казват така. Вземат 100 лева инвестирани преди 20 години
и виждат как те с доходността как са нараснали през годините и смятат, че инфлацията е нараснала повече от това. Обаче, първо, изобщо да се вземат само 100 лева инвестирани през 2000-та или 2002 година и да се проследи тяхното движение за 20 години не е особено важно, не е особено полезно и не е методологически издържано. Защото партидите преди 20 години на всеки от нас са били много малки. Те са били почти нула. През десетилетието до 2008 година партидите са били все още много малки и са се натрупвали. Инфлацията е била висока. А след това, след 2009 година сумите вече стават все по-големи, а инфлацията е доста ниска. Така че ако някой добър финансист иска да направи някакво сравнение, е по-справедливо да използва така наречените money-weighted returns, т.е. вземайки предвид и размера на сумата през годините, а не само времето. Другата грешка. Сравнява се с инфлацията в България. Обаче България традиционно има по-висока инфлация от други западноевропейски държави, особено миналото десетилетие. Обаче портфелите на частните пенсионни фондове не трябва да се инвестирани само в България, че да сравняваме с българската инфлация. Напротив, частните пенсии на български, германски, бразилски или корейски пенсионери трябва да се инвестират по приблизително сходен начин, като собствената държава трябва да има по-малко тегло, а голямата сума трябва да бъде инвестирана на световните финансови пазари в широко диверсифициран портфел. И в такъв случай Съединените щати и Западна Европа трябва да преобладават, а малки държавички като България трябва да имат по-малък дял в портфела на фондовете. Така че сравнявайки домати с портокали или сравнявайки турските фондове с турската инфлация и така нататък, изобщо е несправедливо. Третата грешка е, че в критиките не се посочва валутата на сравнение. Може да се окаже, че всяка държава е с най-разнообразни валути участва в това сравнение, но това нещо критиците удобно забравят да го кажат, защото така им отърва от цифрите. Също така, до сега говорих по методологията, но и цифрите им са грешни, защото критиците казват, че парите инвестирани във втория стълб са загубили своята реална стойност, а това не е вярно, след малко ще ви покажа графиките. Петата грешка е, че можеше да се говори защо трябва българските фондове да се сравняват с българската инфлация, ако в България съществуваше финансов инструмент, с който можеше да се хеджира инфлацията. В други държави, Съединените щати, например, има такъв инструмент. България няма. Тоест, ако инфлацията е висока, как да инвестираме така, че да победим инфлацията? Критиците не се интересуват от отговора на този въпрос, защото те не го знаят и по принцип не разбират от тези неща. Истината е в полза на втория стълб. За 18-20 години частните пенсионни фондове побеждават инфлацията. Защото за 18 години тя е 77%, доходността на универсалните пенсионни фондове е над 100%, а пък доходността на доброволните пенсионни фондове е към 110%. Всички фондове бият инфлацията. Така че критиките са несъстоятелни. Ето на тази графика се показва приблизителната инфлация за последните 20 години. Виждате, че тя се променя доста. През последните години е много по-ниска. И това е една графика, на която се показва инфлацията е в червено, че за последните 20 на години, само през 2 години пенсионните фондове не побеждават инфлацията. 20-та година още не е свършила, ще видим. Това са годините с 2008 и 2018 година, особено през лошата за целия свят криза на фалита на Lehman Brothers, лошата 2008 година за всички финансови пазари. През всички останали години пенсионните фондове имат доходност значително по-добра от инфлацията. В презентацията си Анастас Петров показва друга графика, която е кумулативна, т.е. показва как инфлацията расте през годините и съответно доходността, кумулативната доходност расте през годините и там много ясно се вижда, че пенсионните фондове бият инфлацията. Това показва стръмния ръст на активите под управление на частните пенсионни фондове във втория стълб. Дори може да се окаже, че моята прогноза малко е подценила успеха през тази година. До края на декември може да се окаже, че сумата, която се управлява, повече наближава 17 милиарда
лева, а не 16, както предположих, че може да бъде. Вижте сега обратно 2008 година, тогава сумата е била 1,9 милиарда лева, почти 10 пъти по-малка от сумата в момента. Така че това, че тогава инфлацията е била по-висока от доходността, няма почти никакво значение, защото даже и 100% от тези пари да бяха загубени, по-важно е какво се случва в следващите години с големите суми. В държави в Източна Европа се случиха негативни неща. Преди 20 на години, когато все още работя в чужбина и гледах как България създава съвременния пенсионен модел, доста добър, имаше няколко държави в Източна Европа, които бяха за пример. По мои спомени, такива държави бяха Полша, Казахстан и до някъде Унгария. И България също е толкова добър пример. Ето ще дам пример с Румъния, която в много неща ни изпреварва. Тя е 3 пъти по-голяма по население, но тъй като там системата не е толкова добра, пенсионните фондове не са толкова добри, те управляват сума подобна на тази в България, а не 3 пъти по-голяма, както можеше да бъде. Унгария и Полша тъкмо бяха за пример и преди няколко години популистично настроени политици решиха да докопат или да трябва да използвам някакъв по-грозен глагол, да откраднат, да национализират, да конфискуват натрупаните пари, които в едната държава бяха 10 милиарда евро, в другата няколко десетки, може би към 40 милиарда евро. Парите, уважаеми колеги, там вече ги няма. Тоест някой да не си помисли, че са преместени от единия трезор в другия. Не, просто те бяха изядени, изхарчени, временно подобриха бюджета на държавата, временно намалиха дълга, но следващите години на нови дългове и дефицити показват, че всъщност всичко това е било на празно. Държавите са в по-лошо финансово състояние днес, отколкото бяха тогава. Т.е. парите просто бяха изядени. След десетки години там пенсионерите, като се пенсионират, ще разчитат само на държавна пенсия и език, че толкова години спестяваха в втория стълб. България също опита, по мои спомени, преди около 8 години, и пораженията бяха малки, за щастие. По мои спомени няколко десетки милиона лева бяха национализирани. Обаче по-късно Конституционният съд обяви подобни опити за противоконституционни, т.е. в момента поне не изглежда, че някой може да национализира силово парите на хората във втория стълб. Обаче тече друга тенденция. Много често политици насъскват гражданите да си прехвърлят доброволно парите от втория стълб в първия. Казват така: ако си прехвърлите парите в първия стълб, ще получавате по-висока пенсия. Но според мен това е изключително несправедливо, грозно, нелогично и всъщност служи за реализация на други интереси, а не тези, които се прокламират. Ще дам един друг глупав пример, за да илюстрирам за колко неправилна политика става дума. В момента детските надбавки мисля, че стават 40 лева, минималната работна заплата става 650 лева. Някой може да каже: ами дайте да избираме дали да получаваме детски надбавки или някой да ни плаща една минимална работна заплата. И тогава нормалните хора ще кажат: аз предпочитам бюджета вместо 40 лева да ми дава 650 лева. По-добре вместо надбавки да ми дават заплати. Добре, но тези пари не падат от космоса и тук го няма магиосника от ОС, който да ги произвежда. Ами тези пари пак биха дошли от държавния бюджет. Разбирате колко глупав е този пример. Как така ще дават на всички по една минимална работна заплата отгоре? Ами същото е и с първия и втория стълб. Ако в момента поради огромния дефицит в НОИ и поради огромните субсидии в първия стълб, там пенсиите изглеждат по-големи, значи се получава някаква магия. Човек се прехвърля малкото пари натрупани в втория стълб и получава много голяма пенсия в първия стълб. Откъде идва разликата? Ами отново от държавния бюджет, разбира се, с цената на още по-голям дефицит на НОИ. Тоест, всички сега работим, плащаме осигуровки, за да може някой да получава още по-големи субсидирани пенсии от НОИ. Това аз не го наричам справедливост изобщо. Изводът ми е, че изобщо не трябва да се дава възможност за подобни прехвърляне и за това изобщо не трябва да се говори. Просто не трябва да има прехвърляне. Това са две различни неща. Частните пенсионни фондове имат своите големи предимства. Парите са си наши. Това прилича не на банкова, но нещо като инвестиционна сметка. Тоест, каквото имаме там, парите са си наши и никой не може да ги вземе.
И колкото повече пари внасяме, толкова повече пенсии ще получаваме. Не може да внасяш малко и да получаваш много, нито може да внасяш много и да получаваш малко. Частните пенсионни фондове имат, както вече говорихме, положителна доходност през почти всичките години. А в НОИ няма никаква доходност и пак да припомня, там пари изобщо няма. Другото предимство е, че като се пенсионираме след 10, 20, 30, 40 години, зависим от възрастта, осигурените лица няма да зависят от негативни потенциални фактори в обществото. Например, лошата демографска картина в страната, ниска раждаемост, висока смъртност, голяма емиграция навън, както и няма да зависят от продължителността на живота на другите пенсионери, няма да зависят от бъдещата бюджетна, икономическа, социална политика, изобщо от политиката на държавата, а ще зависят само от успеха на инвестициите в пенсионните фондове и от себе си, т.е. колко внасят. Ако нещо ни се случи преди пенсионна възраст, след пенсионна възраст, парите се наследяват, а в НОИ нищо не се наследява. Т.е. ако нещо ми се случи на мен днес, всички пари, които съм внасял толкова години на висок осигурителен доход, се изпаряват. Пенсионните фондове трябва да постигат и го правят диверсификация на риска на собствената държава. Не би трябвало парите на пенсионерите да се инвестират само в всяка държава, в своята държава. Примерно на гръцките и на венецуелските пенсионери или на турските, където има доста големи кризи последните години. Ако там са инвестирали само парите, тогава са претърпели огромни загуби. Примерно, много от гръцките пенсии бяха инвестирани в гръцки държавни ценни книжа, честито, в гръцки акции, пак честито, в гръцки банкови депозити, замразени и така нататък. Парите на пенсионерите би следвало да се, както казах преди малко, да се инвестират в широко диверсифициран световен глобален портфейл от разнообразни ценни книжа. Акции, облигации, фондове и много други видове финансови инструменти. И е разумно по-голямата част да бъдат далече от родната страна. Има ли проблеми и рискове в частните пенсионни фондове? Има, разбира се. За мен лично най-големия риск е съществуването на инвестиции в свързани лица. Според мен те трябва да бъдат изцяло забранени и изкоренени, но на практика не е така. И регулаторите и държавата си затварят очите и не вземат достатъчно мерки в тази посока. Изглежда, че проблема намалява с времето, но не е изчезнал напълно. Друга приятелска голяма критика към пенсионните фондове е, че те не предоставят достатъчно добра информация за себе си, за своята работа и осигурените лица, които са милиони, не знаят, не познават добре тази система. Например, сигурен съм, че има много хора в България, които не знаят, че има партида в частен пенсионен фонд. Изобщо. Много повече хора, както не знаят, че имат акции от масовата приватизация. Много хора не знаят в кой фонд са осигурени. И още повече хора, даже и да знаят в кой фонд са осигурени, нямат никаква представа колко пари са натрупали и каква доходност са постигнали. Тоест не знаят каква ще им бъде пенсията някой ден. Изводите ми са следните. Първо, пенсионните фондове имат добри професионални екипи, едни от най-големите инвестиционни екипи в страната, тъй като те са по-големи фирми. При тях работи голям брой членове на Българската CFA асоциация, както и много други високо квалифицирани специалисти. Имат прилична доходност за 20 години, положителна. Може ли повече? Винаги може повече. И във футбола може още повече голове някой да вкара, но който играе в футбол знае колко е трудно това. Пенсионните фондове бият инфлацията за последните 20 години доста добре. Свързаните лица са голям проблем. И също така фондовете трябва да положат много повече усилия на съвсем различно ниво, за да информират обществеността за своята работа и своите резултати. Имам и препоръки към пенсионния модел. Това вече не е към пенсионните фондове, а към политиката на държавата. Първо, да се забрави напълно за национализация на парите от втория стълб. Второ, да се забрави за прехвърляне на парите към първия стълб НОИ. Точно обратното. Според мен трябва да се повиши ролята на втория стълб постепенно през годините и да се повишат вноските от 5% в посока 10%. Който разбира от инвестиции, знае, че не може да инвестира човек само 10% от заплатата си и изведнъж да получи огромна пенсия с някакви да стане милионер. Не става така.
Дори 10% вноска във втория стълб не е толкова висока и пенсията пак няма да е чак толкова висока. Тоест всички трябва да спестяваме и да инвестираме повече, за да може да се пенсионираме с по-достойна пенсия, а не само да завиждаме на държавите с по-добри капиталови системи. Ако се увеличи вноската към втория стълб, това може да се комбинира с постепенно дългосрочно намаление на таксите, които се събират. Тези такси вече са намалявани. Първият стълб следва да бъде не система на политиците за социално подпомагане, т.е. решаваме, че трябва да подпомагаме бедните пенсионери и им раздаваме милиарди, а трябва да бъде осигурителна система. Тоест, човек трябва да получава пенсия колкото трябва да получава, а ако има бедни хора в държавата, то има държавния бюджет, трябва да ги подпомага по различен начин, защото това, което се случва в момента с първия стълб, аз не би го нарекал точно пенсионна система. Там повечето хора получават една и съща пенсия. И също, макар че това е последен булет, то е много важно, частните пенсионни фондове би следвало да въведат мултифондове с различен профил, т.е. по-младите хора с по-високи доходи, с по-голяма толерантност към риска трябва да инвестират по-агресивно, повече в акции за по-дълъг период от време, а възрастните хора преди пенсиониране трябва да инвестират консервативно, предимно в облигации, за да носят по-малък риск. Благодаря ви за вниманието.